Коя книга подред ти е това? Ами това е втората ми книга, отново е сборник с разкази, както първата, която излезе през 2010, втора класа, а настоящата се казва Гравюра от белези. Разкази ли ще намерят в нея читателите или вече е цялостно произведение? Ами, за съжаление, не е цялостно произведение. Книгата се дели на три тематично обвързани раздела. Първият се нарича Бай народ, вторият се казва Гравюра от белези и третият е Унижението да измисляш. Това, което мога да кажа за първия раздел Бай народ е, че основните герои в разказите там, това са едни възрастни хора, които ни заобикалят. За съжаление, все повече и повече България остарява и няма как да ги подминаваме. Занимават се именно с техните проблеми, но през погледа, погледнати на един млад човек. Другото, което мога да кажа е, че тази книга така някои го виждат за слабост, за мен не е слабост, за мен е нарочно търсен ефект. Малко повече присъства публицистиката, защото знаете, че аз съм журналист и в Унижението да измисляш, аз съм наблегнал точно на тази тематика. От какво се вдъхновява един писател? Кога сядаш да пишеш? Какво трябва да се случи, за да решиш, че сега е момента? Изпускаш ли си мисълта, помниш ли ги? Помня, разбира се, и много често, дори когато нямам време да напиша някакъв разказ, аз си нахвърлям основната му структура, основната идея. И най-важно за разказа е, не го казвам аз, казали са го много други разказвачи преди мен, е, че трябва да знаеш как трябва да завърши този разказ. И затова много често разказа, поне аз не ги пиша така хронологично от началото към края, а много често знам какво ще се случи накрая. Започвам от начало и понякога последно завършвам диалозите и онази част от фабулата и сюжета, която е в средата за връзката, кулминацията и така натам. Случва ли се някой път за връзката да промени финала? Да, разбира се, понякога героите си правят каквото си искат и се случват в съзнанието на писателя едни такива по-интересни неща, които надграждат действителността. И именно това е целта на литературата. Не е едно пряко отразяване на това, което ни заобикаля, а все пак трябва да присъства и авторовата гледна точка, защото знаете много често, че живеем в едни такива сурови времена, в които хората са безжалостни едни към други. Именно функцията, според мен, на автора е такава, че той трябва да помирява своите герои. Той трябва да търси онази красота в отношенията, която на нас толкова много ни липсва. Какво ти дава писането? Ти сам помиряваш ли се, когато напишеш нещо и го извадиш от себе си? Разбира се, вътрешните ми демони моментално се успокояват, когато седна. И това е едно второ битие, една втора реалност, която за щастие творците могат, в която творците паралелно могат да съществуват и до голяма степен фактът, че ти разполагаш с живота на своите герои на белия лист, те прави по-уравновесен, по-мъдър, един вид творец като този, който е създал заобикалящия ни свят. Нещо подобно. Значи ти пресътворяваш един свой собствен свят и трябва да бъдеш много отговорен относно това, което пишеш, защото до голяма степен читателите... Това е едно възпитание, особено при по-младите читатели. И през последните години така се заговори за литературата като за чисто естетическа функция. Моралният елемент някакси така отпадна и много хора го подценяват. А той не бива да се подценява. Литературата е едно от малкото неща, които възпитават младите, ако те все още четат. Какво ще си пожелаеш за представянето, за премиерата, така да се каже? Ще си пожелая възможно повече хора, възможно повече продадени книги и възможно всички колеги, които са от Военния телевизионен канал и вестник Българска армия, да присъстват. Трудно ли върват продажби? Аз нямам никаква представа, не съм говорил още с издателите, мисля, че и те не са правили проучване, но за сега според мен има интерес към книгата, това, което получавам като отклик в интернет, в Фейсбук и да се надяваме, че хубавото е, че българската литература през последните няколко години се намира в един възход и търсенето на българския читател
на български писатели и на български книги все повече се увеличава. Това е радостно. Просто българските писатели в момента пишат по-интересно, по-добре и са по-близо до ритъма на онова, което ни се случва, което ни заобикаля. Нещо, което за съжаление през 90-те години куцаше много на българската литература. Разбира се, има напредък. Ако тогава имената в литературата бяха по-малко от пръстите на едната ръка, Алек Попов, Георги Господинов, в момента има цяла плеяда от нови автори и аз се радвам, че аз съм част от този нов процес на възраждане на българската литература. Няма нищо по-хубаво от това. Но все пак, според мен, културата и литературата в частност трябва да се превърнат в държавна политика. Да има ясна стратегия за популяризирането, превеждането на литературата, финансирането и така натам. Министерството на културата трябва да се замисли върху този въпрос, така както го се прави на Запад, така както се прави в държавите от бившия източен блок. Това е, няма как. Изкуството трябва да бъде подпомагано. Това е политика дори в най-напредналите държави.